столичният кмет не иска да подпише договор с единствената фирма кандидат. Тя предлага двойна цена, а пък на конкурента им взеха, че изгоряха камионите и той се отказа. Когато пламнаха камионите, когато отстраниха другата фирма. Това не е реклама на бира, а на това да рециклираш всяка стъклена бутилка в бъдеще. Начинът всеки от нас да помогне за справяне с кризата с боклука е просто като събира разделно, за да не се налага гражданите на район Красно село да се събират. Тук е важно да кажем, че цветните контейнери трябва да станат най-добрия приятел на софиянци.